Добър вечер, дами и господа. Казвам се, Антон Георгиев. За мен е чест да бъда този клон. Това, което искам да споделя с вас в тази презентация, е житейска философия на Доната за успех. Всички знаме Доната като успешен инвеститор, който предава лошо чрез книги и филми. Аз вярвам, че ако ми искаме да бъдем успешни, ние трябва да четем опит от тези, които сме направили преди нас. Някога задавам се с въпроса, какво прави хората успешни и богати? Не ни казвате, че вие никога не сте си свалили парите. Да, успехът има много измерения, но в основата му са да ти доходи, които получаваме. Днес ще предам посланието на Доната към тези, които ще бъдат групата, но не за 2%, които винаги дърват напред, а останали просто им виши прахта. Какви качества притежават тези хора? Те умеят да мечтаят. Хората казват, че човек е толкова добър, колко си неговите мечти. А какво тласка напред да реализира техните мечти? Това е отказ, който ги отличава от останалите. Ако проследим живота, най-успелите хора си дърз, ще видим, че всички те притежават едно много важно качество. Тази настоятелност, която е в този прием, те никога, никога не се отказват, независимо от обстоятелствата. Тези хора чести и откровени със себе си. Те не могат просто добре, а го правят по изключителен начин. Тези хора обичат това, което правят. Те не правят нищо за да бъдат правят заради любовта към работата. Задават с повече шанс и по-големи усилия. Така че тези хора всичко търсят някаква мисия, някаква по-висша цел от парите и го правят огромен потенциал и страст. Страстта и вяра са първите инструменти, които са нужни в пътя към успеха. Вземе пример Стив Джобс. Вероятно не е бил най-големият компютърник на света, но със сигурност е бил този, който най-страстно и най-настоятелно е преследвал за себе си. Затова в момента той е от най-големите технологии на нашето време. Страстта и вяра за това, което придава първостта характер и воля на тези, които преодоляват трудности и поемат нови предизвикателства. Тези хора са гръбки пред нас, защото знаят как да решават проблеми. Те не се концентрират за проблема на другото решение. Те се учат от своите грешки. Това е много силна черта. Те познават формата на познанието, която гласи, че ако наистина искаш да бъдеш успешен, трябва да учиш история на успехите и на успехите. Това значи, че тези хора трябва да имат воля и желание да излязат от собствената си комфортна зона, не да се конкурират с другите, а с самите себе си, да мислят самостоятелно, да развиват инстинктите си и да следват своята амбиция. Още нещо с тези хора. Те са лоялни. Тяхната дума е злато. Щом се разбрали с някакво, сложиш се под, стиснали си си ръцете. Тези хора не могат да се отметнат. Защото хората никога повече няма да вярват. Когато говорим за успех, обаче има едно много интересно понятие, което не може просто да мина с ръка. То се нарича късмет. Късметът идва, когато случая, срещате готовката. Късмета може да дойде добре в този момент. Нашата задача е просто да забележим. Нещо свързано с късмета, че трябва да накараме хората да ни уважават. Те на първо място трябва да уважават не заради позицията ни, а заради нашето мнение и знание. Се случва, че започваме нещо ново. Но момента просто не идва. Но с всяко наше действие, всяка наша инициатива, ние поставяме условия за големия миг. Важно е да усетиш кога е дошъл. За да настъпи да се концентрираш конкретно в тази настоятелно. Ако дойде, да поемеш все по-големи предизвикателства. Спрещни и мигаш с обедини. А това означава да дотъркаш камъка до върха. Вярно и друго, не всеки е заместен от естотно победители. Някои просто не става за това. Пропукват се по-рано. Ние показваме истинската цена, именно
по начин, който се прави с трудностите си. Ето го международно послание на Доналд Тръмп. Мисли на Ебел и действа на приятели. Мащабното мислене е довело до всички човешки прилики. Мащабното мислене е свързано с перфектни външни. Мащабното мислене определя мащаба на нашите бъдещи успехи. Всичко друго, ако то е от значение. Дами и господа, благодаря за вниманието.